Ставайте потребители на YouTube. Аз съм Дабир и ще ви покажа как да работите с Camtasia Studio, но в момента не снимам с нея, защото нещо формата не е валиден, така ми пише и мога да ги качвам в YouTube и правя там всичко бъква. Това правя с OBS с програмката, с която да не снимам. Така. Първо, да изчакаме да се отворим. Но това много яко ми изглежда на мен. Сякаш е някаква пирамида или триъгълник. Люмна. Най-накрая. Трябва да заредите пущината. Айде. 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 Най-накрая. Снимам ли? Да. Така. Ето сме в програмата. Това и яко изглежда. Така. Сега. Първото е, ще ви покажа как да си преместите ето тук долу. Така. Първо, вие си избирате видео. Аз ще си избира моето интро. Само да видим. Вие трябва да видите от папката. Или пък не от папката ми и така да преместите. Сега. Това не съм откъде. Просто винаги така се появява и винаги го затварям. Ако можете да ми помогнете, с радост. Аз много ще ви благодаря. Така. Не мога да го получавам, но го скъсявам много. Добре. Така. Първо ще ви покажа как можете да режете избрания клип. Така. Сега, ако искате да нещо вече сте направили, например, ето, аз го разделих на две, цъкате тук, да, и той се връща. Така. Като го цъкнете една ножичка, направо го изчезва видеото, което е гадно. Това тук го копирате и може да го поставите. Ето. Така, сега. Това тук е за интрото, как се прави. Този клип съм го качил, как се го направите. Тук, мисля, че съм. Тук си избирате тези. Извинете. Така, добре, върнах се. Сега, от тук може да се изберете. Тук, пример, това не е по-кривови, ами просто кои бутони. Аз, например, ще да, така ще. Къде е? Ето. Например, C и Space. Плюс. Ето, вижте сега, например, много трудно. Shift плюс и... Да. Можете и така да го направите. И така. Но аз сега ще го изтегля, защото това не трябва. Тук това са специалните ефекти, които аз не знам какво правят. Тук са тези, които са сваля, сега ще ви покажа. Сега, нека да започнем, например, с това кръгче. Сега това колкото е за колко време и къде да е. Така, тук го премествате, например. Аз ще го сложа тук. Отсъкате го два пъти и той това ви отваря.
Тук променяте какъв да е цвета. Например, аз така може да го направя. Ще го направя така. Изглежда ми яко. А тук избирате цвета, в който да пишете. Вижте. А тук е текста. Ето искам аз. Айде.